Здравейте, аз съм Мина Враджиева, това е Селянарската школа на Мина и продължаваме тази серия от видеоклипове. Днес ще разгледаме кашкавала. Ето това е крави кашкавал, като говорихме, че интензитета на този кремов и жълт цвят, той е различен. В случая този кашкавал е много жълт. Това се дължи първо на суровото мляко, което е интензивно кремово, защото животните са класично отглеждани. След това имаме доста добро изпичане на сирената или отнемане на водното съдържание. След това изпарване и след това умесване. И най-вече отдухването продължава не 2-3 дни, а отдухването продължава доста дълго време. Така, имаме два варианта. Значи този кашкавал, след като е умесен, той е формуван в кълъп и ето получаваме форма, могат да бъдат различни. А този кашкавал е така наречения гюбек, макар че гюбек наричаме кашкавала, който е абсолютно топъл и е пресен. Но този термин така се въведе за неформуван кашкавал, като питка. Този кашкавал, след като се умесва, поставя се на масата и той си заема формата, която естествено се заема. Само от смяната на формата, дали това е формувано или не, ние вече имаме разлика в вкуса, като тук е по-нежна консистенцията, докато тук коричката е малко по-голяма. Кашкавалът, който се произвежда от пастеризирано мляко, той се вакуумира в вакуумна опаковка, докато кашкавал, който се произвежда от непастеризирано мляко, е желателно да бъде парафиниран. Значи може и да се вакуумира, но при парафинирането, така както беше някога, знаем, питите големите 9 кг се парафинираха, тази смес е смес от парафин за хранителни цели и восък, и това нещо позволява вече зрение по един коренно различен начин. Недостатък е, че има коричка, която вече трябва да бъде отрязана. Сега белския кашкавал, ето, виждаме, че е бял. Така, овчия кашкавал е лимонено-жълт. Козия кашкавал е по-скоро близък до белския кашкавал. Много често, когато не може да бъде произведен от, човека не умее да го произведе от чисто белско или чисто козе, казва се, че не може всъщност. И тогава се добавят някакъв процент края мляко. За тези, които имат непоносимост, трябва да внимават. Значи тези кашкавали, които не са от края мляко, не трябва да имат абсолютно никакъв оттенък, който е характерен за кравите млека. Сирената, когато се обработва при кашкавала, значи тя трябва да бъде много добре изпечена. Най-честият компромис, който се получава, е да търси се висок рандеман и всъщност не се изпича достатъчно, не се отнема достатъчно водното съдържание и кашкавала той не става мек, а става воднис. И зрението вече придобива друга форма. По принцип, когато се произвежда от малко количество мляко, няма смисъл да се разваля, да се търси този ефект и всъщност да се развали качеството на продукта, защото както и да не бъде изпечен и както и да бъде висок рандеман, то разликата ще бъде 1-2 кг, което няма от толкова голямо значение. Сега, как да познаем кашкавала дали е от мляко или има някакви добавки? По принцип всички имитиращи продукти са обозначени в магазинната мрежа, те се виждат и е ясно, че не е произведено от мляко. Сега, дали е произведено от сухо мляко, дали от възстановено сухо мляко или възстановено кондензирано мляко, това по принцип, всички тези млека се влизат с сертификати, те са си разрешени и ако не бъде упоменато на етикета това съдържание, вие няма как да го познаете за какво става въпрос. Сега, ако има някакъв добавен друг различен цвят, по принцип, когато е за краето мляко, този цвят е портокалов. Не е така жълт, а има разлика в цвета, но всички тези неща, адитивите, все повече ще се развиват и ще се усъвършенстват, защото пак аз го казах и при предните клипове, значи имаме много високи производствени разходи, непроизводствени разходи, имаме висока цена на млякото, която за фермера не е висока, но за производителя е висока и търсене на намаляне на себестойността по друг начин. Но пак казвам, всеки производител носи отговорност за това какво е съдържанието на продукта и дали всичко е упоменато в етикета коректно и така нататък. Сега фермерските продукти доста вече се доближават до цената на тези, които са в магазина, някога бяха по-скъпи, сега дори на някои места са по-ниски цените. За да сте на 100% сигурни за съдържанието на продукта, значи произвеждате си сами или го купувате от производител, на който имате 100% доверие. Надявам се да съм била полезна с всичко това, което съм казала за продуктите, за да може вашия избор да не е само емоционален,
а да бъде по-скоро информиран, да имате информация как изглежда продукта, каква е консистенцията му. Нали, това е, което трябва да гледате, освен четенето на етикета, освен всичко останало, просто да бъдете много внимателни. Въпрос на личен избор е как искате да се храните, откъде да си купувате, нали, продукти. Но мисля, че това е изключително важно за здравето и затова се заслужава да се обърне внимание на него. Благодаря ви. До скоро. Благодаря. Мисля, че